Така, здравейте потребители на VBoxer YouTube, аз съм Стънинг и това ще е едно кратко видео, в което искам да ви информирам, че от днес нататък ще бъда доста по-редовен с клиповете. Обещавам, че ще бъда доста по-редовен с клиповете. Надявам се да съм ви интересен. Моля ви, следете ми профила. И това е така горе-долу. Аз също искам да ви попитам дали да направя един маратон. Не гледам от спорт, просто искам да ви питам. Не като маратон и примерно през тази седмица, която идва, така, ето виждате, от 26 до 1 април да качвам всеки ден клипове. Искам да ви питам дали да качвам на ден по 1-2 клипа, които да са по 35 или 40 минути, или да качвам по 4-5 клипа, които да са по 10 минути 15. Но ако решите да качвам клипове, повече клипове, да са но по-кратки, не знам дали ще успеете да ги изгледате всичките и заради това и ви питам вас. Това беше от мен, чао и така.